Само няколко думи. Важен гол всъщност с твой гол се реши матча. Как ти се видя самата среща отвътре? Аз най-вече се радвам, че отбора се умя да излезе от кризата, която беше спадна в последните матчове и се надявам след този матч отбора да показва все по-добри игри, да побеждаваме, защото ни предстоят така доста тежки матчове. И това е начинът. Трябва да се дигаме да побеждаваме. Лоша е вашата програма, или поне така смятат повечето мои колеги. Колко точки можете да изкарате и възможно ли е първото място, както каза шефа, буквално преди секунди? Аз смятам, че програмата не е лоша. Ние сме ЦСКА и смятам, че до края ще се умеем да побеждаваме противниците. Няма лоша програма. Само от нас се зависи дали ще е лоша или добра. Ще ви дигне ли този матч? Надявам се. Това е начинът, по който трябва да върви отбора. Всички заедно задружно, когато има колектив, когато вътре на терена сме едно цяло, нещата се получават. Когато има разногласия и как да го кажа, така малко вътрешни проблеми между футболистите, нещата не се получават. Надявам се тук нататък отбора да върви. Първа победа от дълго време за ЦСКА. По-спокойно ли ще ви сега и на вас футболистите и тези 3 точки? ЦСКА няма спокойствие. ЦСКА този матч беше история. Спечелихме 3 точки и това беше най-важното за този матч. Гледаме напред, предстоят ни други много важни матчове и се надявам да печелим. Когато казваш разногласие, Румен, какво имаш преди? Ние сме едно цяло вътре. Как да ви кажа? Трябва да сме задружни, трябва да сме като юмрук вътре на терена. Извън терена било каквото е, нали, но вътре на терена ние трябва да сме едно цяло. Когато сме задружни, нещата се получават. Сега виждам, че има настроение така в съблекана. Нормално, победите носят настроение винаги. Сега със сигурност ви предстои още една с 3 сложени точки срещу Ботев Плоев. Това ще ви нанесе ли повече самочувствие? Са глупости. Самочувствие носи, когато на терена спечелиш, не служебно. So it's good like this. Now I can recuperation for me. You scored a goal. Do you feel better? Do you feel in good shape? Yeah, it's good for me, for my confiance, and it's good for the team because we have passed a difficult moment, and now it's good. We need to recuperation and think about the next match. After the last game, the coach said that he didn't like the energy that you showed in the game. You didn't show enough effort. Do you know about this, and can you comment? Yeah, there is maybe sometimes there is a match where we were not good, so it's better to change. So now I'm happy to score today and make a good performance for my partner, and I hope score a lot of goals with CSKA Sofia. Thank you. Колко е важна тази победа за вас? Спечелихте 3 точки. Много е важна. И най-вече 3 точки са важни. Но победата е изключително важна в този момент. Може ли да се каже, че бележи края на някаква криза или поне мини криза в ЦСКА? Не искам да говоря за кризи, просто тази победа не беше жизненно важна. С оглед, ако бяхме постигнали преди 1-2 кръга, нямаше да се стигне до това положение, но днеска я постигнахме и от тук нататък сме оптимисти и дигаме главите напред и това е. Спокойни ще сте сега след тази победа? Действително, да. Не знам как ще се разви тук следващите 2-3 кръга. Първенството е доста завързано. Отборите, които водят в момента, ще се срещнат помежду си. Не се знае как се разви. Аз мисля, че при една победна серия финална в края на първенството от наша страна нищо не е изключено. Каза ли някакво положително влияние присъствието на Димитър Пенев? Оказа най-малкото, че той е човек с голям опит, голям респект, внесе малко настроение, но и другите треньори те са си на ниво. В смисъл целият екип мисля, че е добре. Пак получихте доста лесни 2 гола в статични положения. Как изчиствате тези слабости? Действително, днеска 2, в предния кръг един отново наш. 3 гола недопустимо е за отбор от ранга на ЦСКА да допуска толкова лесни голове. Вярно е, днеска вкарахме 4, изтървахме още, но предния матч изтървахме много положения, вкарахме 1 гол и свършихме 1-1. Значи тези грешки трябва да се изчистят и отзади 0-0, напред винаги ще вкараме гол. За първо място говори Живков тук преди няколко
минути буквално. Възможно ли е първото място или не е ли рано да говорите за това след така поредица от лоши мачове? Това и аз казах, ако ме слуша внимателно, ти казах, че от една финална победна серия нищо не е изключено и за първото място. Който се е предал, си тръгва. Който не се е предал, се стои на терена и се бори. Нашите фенове си тук, ръководството мислят победно и ние мислим така. Така че който не мисли в тази насока, няма място в ЦСКА. Какъв е вашия коментар за този отговор? Първо, радостно е, че ЦСКА бие с голове и с малко игра този матч. Важни бяха тези точки за отбора на ЦСКА, тъй като поредица от слабо представяне, отделни състезатели добро представяне, но точките ги няма и не случайно сме на трето место. Господин Пенев, тук загубихте като стар шньор в един от последните си мача на начало от ЦСКА, сега се връщате с победа. Вашето ли присъствие беше ползотворно? Не, моето присъствие е като цяло от групата на ЦСКА, от целият отбор. А що се касае за първата среща, вие много добре знаете историята. Доспич, картони. Смятам, че тази среща миналата не трябваше да бъде такъв резултат. Един равен, в крайна сметка, беше нормално. Нека не се връщаме напред, защото нашия футбол доста върви бавно като цяло, не говоря за ЦСКА, и това пречи и на националния отбор. В отбора мисля дори за титла, вие също намекнахте за подобно нещо. Вярвате ли в нея? Ние сме хората, които с футбол се занимаваме и всяка една среща, всяко едно действие на терените го коментираме и не се иска при грешки на противниците, които са пред нас. Имаме и директни двубои, тогава след тези две срещи, тогава ще коментираме трето, второ, първо, четвърто. Това е съвсем нормално така да ги мислиме тези неща. Каква беше вашата роля? Вие ли подредихте състава или Зафиров? Кой избира схемата? Нека да не коментираме тези неща. Сега има си анализ на матча, има преди това задачи, не трябва да ги коментираме. Мисълта ми е дали го съветвате? Трябва да бъдем в една професия. Вие сте журналисти, аз съм треньор. Защо трябва да... Кажете ми, треньора ли реши румънците да ги няма? Като цяло за този въпрос.